Здравейте, приятели! Днес ще говорим за нещо изключително важно, което засяга пряко хиляди български пенсионери и хора над 60 години. Ако сте на тази възраст или имате родители, баби и дядовци, които попадат в тази група, останете с мен до края на това видео, защото информацията, която ще ви дам, е от критично значение и може да ви спести много главоболия, време и най-вече пари. За съжаление, от утре нататък много от вас може да се окажат изправени пред нови санкции и такси, за които вероятно дори не подозирате. За да не пропуснете нищо важно и да сте подготвени, абонирайте се за канала още сега и харесайте видеото, за да достигне то до повече хора, които имат нужда от тази информация. Същината на проблема, какво се промени и защо това е важно? Преди да навлезем в детайлите, нека да разберем каква е същината на проблема и защо изобщо говорим за нови глоби. Доскоро много от процесите, свързани с деклариране на имущество, промени по недвижими имоти или спазване на определени общински разпоредби, се третираха с по-голяма толерантност, особено когато ставаше въпрос за възрастни хора. Често се допускаха закъснения, пропуски в документацията или непълни декларации, без да се налагат сериозни санкции веднага. Административните процедури бяха по-бавни, а контролът не беше толкова стриктен. Хората бяха свикнали, че за малки отклонения или неточности, особено ако са породени от незнание или забравяне, често минаваха без последствия или най-много с предупреждение. Ситуацията обаче вече не е същата. От началото на тази година и особено с влизането в сила на нови тълкувания и разпоредби, административните органи са инструктирани да прилагат закона с пълната му строгост. Вече няма да има изключения или толеранс за неспазване на определени изисквания, свързани най-вече с общински такси, данъчни декларации и поддръжка на общи части в жилищни сгради. Това, което преди беше просто досадна бюрокрация, сега може да се превърне в сериозен финансов удар за мнозина. Промените са продиктувани от засиления контрол върху публичните приходи и желанието за по-голяма фискална дисциплина, което, разбира се, засяга всички, но поставя в особено неблагоприятно положение по-възрастните хора, които често изпитват затруднения с навременното информиране и адаптиране към новите реалности. Подробен анализ на основните рискове. За какво конкретно може да ви глобят? Нека започнем с една от най-честите причини за бъдещи санкции, недекларирани промени и подобрения по недвижими имоти. Много от вас живеят в къщи или апартаменти, които са придобити преди десетилетия. През годините може да сте правили различни пристройки, надстройки, остъкляване на балкони, изграждане на летни кухни, навеси или дори просто да сте преустроили вътрешното разпределение на стаите. До сега, докато тези промени не се отразяваха в кадастъра или данъчната оценка, често оставаха незабелязани от общинските власти. Системата за контрол обаче вече е много по-модерна и ефективна. Общините разполагат с нови цифрови инструменти, включително сателитни снимки, дронове и софтуер за сравняване на данни от различни периоди, което позволява да се засичат дори най-малките отклонения от одобрените строителни планове и декларираните характеристики на имота. Ако тези промени не са узаконени и декларирани по надлежния ред, сега те ще бъдат установени. Например, представете си баба Пенка от село Горно на Надолнище, която преди 20 години е остъклила балкона на апартамента си, за да си направи малка зимна градина, без да уведоми никого и без да има строително разрешение, за което дори не е знаела, че е необходимо. Площта на жилището й реално се е увеличила, което би трябвало да доведе до преизчисляване на данъчната оценка и съответно на годишния данък за имота. Ако общинските власти засекат тази промяна, те ще изискват не само да се плати разликата в данъка с задна дата, обикновено за последните 5 години, но и ще наложат глоба за незаконно строителство и за недеклариране на изменението в общинската данъчна служба. Тези глоби могат да варират от няколко стотин до няколко хиляди лева, в зависимост от размера на изменението, сериозността на нарушението и конкретната общинска наредба. Представете си за остъклен балкон, който е използван десетилетия наред, сега може да се наложи да платите 500 лева глоба за незаконно строителство, плюс 200 лева за пропуснати данъци за последните 5 години, които ще бъдат начислени с лихва. И това е само един пример. Също важи за гаражи, които са превърнати в жилищни помещения или малки селскостопански постройки, които са променили предназначението си и сега се ползват за други цели, което също изисква ново разрешение и декларация, кой трябва да се притеснява.
Всички собственици на недвижими имоти, които са правили каквито и да е преустройства, пристройки или изменения, които не са изрично отразени в нотариалните актове и кадастралните планове на имота. Това включва не само видими външни промени, като тераси или навеси, но и вътрешни преустройства, като събаряне на стени между стаи, преместване на бани и тоалетни или обединяване на няколко помещения в едно, които водят до промяна в конструкцията, разпределението или предназначението на помещенията. Дори и малка промяна като преместване на радиатор на външна стена, което променя топлоизолационните характеристики, може да бъде проблем. Кой не трябва да се притеснява? Хора, които не са правили никакви промени по имотите си от придобиването им или които са декларирали и узаконили всички извършени преустройства по надлежния ред, разполагайки с всички необходими документи, строителни разрешителни, проекти, актове за узаконяване. Важно е да подчертая, че дори и да сте получили разрешение преди 30 години, ако то не е било приведено в съответствие с актуалните изисквания или не е отразено в сегашните регистри, пак може да имате проблем. Затова е ключово да проверите актуалния статут на имота си и да се уверите, че всички документи са актуални и пълни. Втората голяма точка, която може да доведе до неочаквани глоби, е свързана с поддръжката и правилата за ползване на общите части в сградите в режим на етажна собственост. От доста време насам Законът за управление на етажната собственост, ЗУЕС, е в сила, но неговото прилагане често е срещало трудности, особено в по-старите кооперации, където съседските отношения са по-комплексни и неформални. Сега обаче контролът се затяга значително. Местните власти и общинските инспекторати ще бъдат много по-активни в проверките. Представете си, че живеете в стара кооперация с вътрешен двор, който по документи е обща част на всички живущи. Доскоро този двор е бил ползван от всички, но напоследък баба Василка е започнала да си отглежда зеленчуци там, а Чичо Гошо си е складирал стари мебели и строителни материали, превръщайки двора в лично складово помещение. Според новите указания и засилен контрол, Общинският инспекторат и районните администрации ще извършват внезапни проверки по сигнали от граждани или по рутинен план, за да установят нарушения на правилата за ползване на общите части, които са приети с решение на Общото събрание на етажната собственост. Ако няма такова решение, се прилагат общите разпоредби на ЗУЕС, които са категорични относно общото ползване и забраната за еднолично присвояване. Глобите за неправомерно ползване, замърсяване или препречване на общи части, като стълбища, коридори, мазета, тавани, балкони, фасади и дворове, вече не са само на хартия. Едно е да се нарушава домашният ред с шум след 22:00 часа. Съвсем друго е, когато се натрупват отпадъци, се прегражда достъп до общи помещения, за които е прието решение или които са пожароопасни. Глобите за физически лица могат да достигнат до 500 лева за първо нарушение и до 1000 лева при повторно. Представете си ситуация, в която съседите са решили да направят ремонт и са оставили строителни материали в общия коридор или на стълбището, или пък някой е решил да затвори част от обща тераса за собствени нужди, което не е регламентирано. Всички тези действия могат да доведат до сериозни санкции. Особено внимание се обръща на поддържането на чистота и проходимост на евакуационните пътища при пожар, което често е проблем в по-стари сгради, където хората складират всевъзможни вещи по етажите, което директно застрашава живота и здравето на всички живущи. Кой е застрашен? Всички живущи в етажна собственост, които не спазват правилата за ползване и поддръжка на общите части. Това включва неправилно изхвърляне на отпадъци извън определените места, складиране на лични вещи в общите коридори, преграждане на проходи, неплащане на месечни такси за поддръжка на асансьор, осветление или почистване, ако е прието такова решение от Общото събрание. Кой не бива да се притеснява? Тези, които активно участват в решенията на етажната собственост, спазват установения ред и своевременно заплащат всички общи такси и консумативи. Ако сте примерни съседи и се грижите за общото имущество, както за своето лично, нямате причина за притеснение, но дори и тогава е добре да сте информирани. Изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси. Разбира се, както във всеки закон, така и тук има изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси, които е жизнено важно да разбирате. Първият и най-голям подводен камък е принципът, че незнанието на закона не извинява. Дори да не сте чули за тези промени по новините, да не сте получили писмо или да не сте имали достъп до интернет, това няма да ви освободи от отговорност.
Административните органи имат право да ви наложат глоба, стига нарушението да е установено по надлежния ред и с всички изискуеми доказателства. Затова е толкова важно да сте информирани и активно да търсите информация. Ето един пример за неочевиден нюанс. Много от вас може да си кажат, аз не съм правил никакви промени, но когато купих имота преди 40 години, той вече беше с остъклен балкон. В такъв случай, ако промяната е била извършена преди придобиването на имота от вас, отговорността може да падне върху предишния собственик, но това не означава, че вие сте напълно свободни от задължения. Вие сте настоящият собственик и сте длъжни да приведете имота в съответствие с актуалните изисквания. Ако предишният собственик не е узаконил промяната, то вие като нов собственик трябва да инициирате процеса на узаконяване или премахване на незаконната пристройка. В противен случай глобата ще дойде при вас. Това е изключително важен момент, защото много хора смятат, че ако не те са направили нарушението, то не ги засяга. За съжаление, в този случай законът е категоричен. Отговорността за състоянието на имота следва неговия настоящ собственик. Друг важен нюанс е разликата между нови и стари сгради. В по-новите сгради, строени след 2000 година, обикновено всички промени са вписани в кадастъра още при строителството. При тях проблемът с недекларираните пристройки е по-рядък, макар и не невъзможен. Но в сгради, строени преди 1990 година, често има безброй малки или по-големи преустройства, които никога не са били узаконявани или чието документи са изгубени. Именно тези сгради ще бъдат обект на засилен контрол, тъй като там потенциалът за нарушения е най-голям. Тук е важна ИТ. Търпимост на строежи за някои по-стари, незаконни, но безопасни строежи е предвидена възможност за узаконяване при определени условия и срокове. Но това не е автоматично и изисква активни действия от страна на собственика, чрез подаване на заявления и събиране на специфични документи. Простото изчакване не е решение. Има ли изключения от глобите? Да, разбира се. За хора с доказани изключително ниски доходи, които се ползват от социални помощи или с определена степен на инвалидност, могат да бъдат предвидени социални помощи или частични освобождавания от определени такси и глоби, но отново това не става автоматично. Вие трябва да подадете молба до съответната институция, община социални грижи, да докажете съответните обстоятелства с необходимите документи, решение за ТЕЛК, удостоверение за доход и да получите официално решение. Не очаквайте, че някой ще дойде да ви попита дали имате нужда от помощ или да ви освободи по презумпция. Инициативата винаги е от ваша страна и трябва да сте активни в търсенето на информация за такива облекчения. Един голям подводен камък, особено при правилата за етажна собственост, е разчитането на устни договорки с съседи. Много от вас са свикнали да се разбират с съседите си устно за това кой какво ще ползва, поддържа или кой ще чисти стълбището. Отутре това вече няма да бъде достатъчно, ако има официален контрол. Ако няма официално решение на общото събрание на етажната собственост, надлежно протоколирано и подписано от домоуправителя и присъстващите, всякакви устни договорки са без правна стойност пред общинските власти. Ако някой съсед подаде сигнал срещу вас за неправомерно ползване на обща част, а вие нямате писмен документ, който да удостоверява правото ви да ползвате по определен начин, ще бъдете глобени, дори и всички останали съседи да знаят за вашата устна договорка. И накрая, но не на последно място, е дигиталната пропаст. Много от хората над 60 години нямат достъп до интернет или изпитват затруднения с използването на компютри и смартфони. Това означава, че те често са откъснати от бързия поток от информация, която днес се разпространява предимно онлайн, през уебсайтовете на общините, министерствата или новинарските портали. Тази липса на достъп до актуална информация ви прави особено уязвими, защото когато настъпи промяна, тя не достига до вас своевременно. Затова е толкова важно да гледате това видео и да го споделите с вашите близки, които са в тази възрастова група, защото информацията е първата стъпка към защитата. Практически съвети какво трябва да направите още днес. След като разгледахме какво може да се случи, нека преминем към най-важната част, какво конкретно трябва да направите, за да се предпазите. Не просто слушайте, а си записвайте, ако е необходимо, защото тези стъпки могат да ви спестят много неприятности и финансови загуби. Първа стъпка – проверете документите за собственост на имота си, вземете нотариалния си акт, скица на имота, ако имате такава, и кадастралния план. Сравнете ги с актуалното състояние на имота. Има ли пристройки, които не са описани в документите? Има ли преустройства на вътрешни помещения, които не са отразени в одобрените архитектурни проекти? Обърнете специално внимание на площта на имота, както е записана в документите, и на предназначението на отделните помещения.
Ако откриете несъответствия, това е първият и най-ясен сигнал за потенциален проблем, който трябва да бъде разрешен. Не подценявайте дори малките разлики. Втора стъпка. Посетете отдела местни данъци и такси във вашата община. Отидете в общината и поискайте справка за вашия имот. Имате право да получите подробна информация за декларираната площ, данъчната оценка и дали има някакви регистрирани промени или несъответствия между декларираното и реалното състояние на имота. Попитайте дали има някакви нови изисквания или предстоящи проверки, които може да засегнат конкретно вашия имот или района, в който живеете. Бъдете проактивни. Не чакайте общината да ви изпрати писмо за глоба или да ви покани за проверка. Ако се окаже, че има недекларирани промени, попитайте за процедурата по узаконяване. В някои случаи доброволното деклариране и предприемане на стъпки за узаконяване, преди да е установено нарушение, може да доведе до по-леко наказание или дори до отпадане на някои глоби. Например, може да ви се наложи да заплатите само пропуснатите данъци с законната лихва, но да избегнете високата глоба за незаконно строителство, ако покажете добра воля и активно съдействие на администрацията. И така, приятели, както виждате, ситуацията е сериозна и изисква незабавни действия. Не чакайте утре, за да се окажете изненадани и да трябва да плащате ненужни глоби, които могат да бъдат значително финансово бреме. Бъдете информирани, бъдете проактивни и защитете своите права и средства. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Ако е така, моля, харесайте го, споделете го с вашите приятели и близки, които попадат в тази възрастова група и най-важното, напишете вашето мнение в коментарите. Имате ли подобни проблеми? Сблъсквали ли сте се с подобни ситуации? Вашите истории и съвети могат да помогнат на много други хора да се ориентират. И разбира се, ако още не сте го направили, абонирайте се за канала, за да получавате още полезна и актуална информация по теми, които пряко ви засягат. Грижете се за себе си и за вашите имоти. До нови срещи!